Здравейте отново, приятели! Тук има много красиви неща и много готини значки. Точно купихме за наш приятел, който е голям фен и скоро ще има юбилей. Значка от тук, много е хубава. Да, непременно да посетите Шуменския битак. Има много готини работи. Да. О, 25%. Падна, ама ще снимаме с другата батерия, колкото изкара. И ако си заслужава, после ще довърша с телефон. Къде? Ами после да, ще покажеш да го снимам. Да. Да, това лапа обаче снима по-хубаво. Без огледалката. И стабилизацията е готина. Въобще е съвсем на друго ниво. И Sony Exmor Image сензор. Въобще много готини работи има тук. Да. Тонколоните с каква цена са? Тия Bose и JBL. Босето е 120, JBL 180. Готини тонколони. Как ще се измъкна от тук? Някаква кола идва. Колички. Рай за маняците. Има най-различни. Баси якото. Като бях хлапищак, сигурно щях да се ударя дупито в тавана да видя такава колекция. Аз имах няколко матчбокс метални, бяха много хубави за тях времена. Нашите ми ги бяха купили с връзки, че малко трудно се намираха тогава. Да, страхотни са. Супер. По колко са битовете? 1,50 големите, 1 лев малко, то си има там цената. Да. За левче ще ми дадеш ли или за 2 лева два от големите? Те са по левче, те са по 1,50. Добре, за 2 лева два от големите ще ми дадеш? Добре. 3 броя може за 4 лева. Не, мерси. Инструменти готини. Изглеждат прекалено нови, ама...
само ли са? Само ли се включва? Тя сега е изключена. Ще я включиш и ги я слагаш и тя през деня сама ще се зарежда и сама като се стъмни навънка ще се свети. Имаш и дистанционно. Като я монтираш горе, можеш от разстояние да я управляваш. Ето го дистанционно. Има ли предпазител брадвичката? Има кълъвче, да. А на какви парички? 30 лева. Само да го открия. Аз чука много горе. Пак ме заболя главата. Темпалгин премахва болката и успокоява напрежението. Темпалгин. Без болка и нервно напрежение. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца на 15 години. Преди употреба прочетете листовката. На нас никой не е. Ето, виж така, той ти казва остатък да вариш. Еми тук има много, ето. А имаш ли друга бройка, че тази е счупена? Не. Той е бил счупен. Може би са прекалили с закалката. На 15 ще я дадеш ли? Вземи ли? Ако този е за теб, пускаш ме. Да. Само барове. Готини. Така, супер. 150 лев. Секция. Bu internet. Bu 350 ya. O internet. Hadi da видим и тия. Работят ли тия като? За профилактика са брат. Колегите това всички са от Германия, едно са само и като. Няма да се видите, у нас иска. Да. Те били задан. Окей. Лайва да се приберем. Да.
на хърка. Закатен, да, то го майки. Дай го направи на... Там нагоре ги пропуснахме, трябва да се върнем да ги видим. Как е работа? Върви ли? Върви, да, не върви. Колко парите с камера? 10 лева ще дадеш ли? А? Те няма приложение. Ти ли продаваш тук, да? Хард дисковите работят? Да. По колко са? 30 лава. То моторо е. За друго държава. İstersen bu tepeden alayım sizdeki. Ay. Sen ne istiyorsun? Красота.
колелета и тротинетки. Стана какви парички? Колко е? Моето да се мамо, земите тия са по 1000 лева на Неспресо, тия са много скъпи, там капсулите са скъпи в България. И да ги купуват. Мамо, тия са много скъпи, тя гледа марки. Пересе лева. Тук има доста красотички. Розови гащи. Не съм. Мотора е готин. Тук е много готин мотор. Страхотен. На 4 следващите дам.
Hazırla biz koyduk. Че на 4%. И е по-добре организирано всичко и площа въобще. Много по-добре отколкото във Варна. Да. Във Варна си е проблем това. Всеки пикай където завари. Пак добре, че има някакъв. Много готини неща съм намерил там. И от тук предния път, като идвах. Купих два върхови модела на Пайнар и на Онкио. Да. И това ще се върна да го заснем. Да не снимаш за YouTube, приятел? За YouTube, да. А, така, браво, браво. Снимай. Най-ефтино и най-голямото качество. Най-хубаво, да. Виж какво става. 50 стинки, левче, 2 лева. 50 стинки. Как се използва? Всъщност той е велкро това. Да. Ясно, да. Видя го. Фъни се. Дърпай. Ама. 50 стинки. Здраво, да. Супер. Даже и касетка съм сложил вътре. Той е касетофон това. Аре, бе. Кой работи ли? Гарантирам, то беше на буса, ма вътре сложих Пайнер. Работи си, бе. Просто не така, беше от буса. Даже и касетката остана вътре. Сега няма да продавам отделно. Както съм го демонтирал, тъй го дам. Да. Какви парички му търсиш? Ще го взема за един приятел. Мака. Дай, сега ще го сложа. Падна му панела. Добре. Чакай да спра тук.